Здравейте, аз съм Емо Двете Елши и днес ще ви покажа как да направите една супер забавна шейкър валентинка. Като за начало аз вече съм си нарязала основата на картичката. Едно картонче за подлагане на дизайнерската ми хартия, естествено дизайнерската ми хартия. Сега, аз съм изрязала основата на картичката, една идея малко по-голяма от стандартната картичка. Тя е 16 на 13 и това е защото всъщност смятам да ползвам, за да създам шейкър прозорчето. Смятам да ползвам ето тези шаблони от Little Bee, по-специално ето тези средните сърца и всъщност, за да имам достатъчно място, за да сложа това сърце, направих основата на картичката малко по-голяма. Естествено, вие може да се съобразите с шаблона, който ползвате или пък ако режете на ръка, съответно просто си направете един темплейт, по който да се водите и след това да режете. Като по принцип не е задължително да имате това второто картонче, но аз мисля, че дава стабилност на цялата конструкция. Ще видите по-натам, като почнем да сглобяваме шейкър прозорчето и именно за това сложих и това допълнително картонче, като всички размери са с половин сантиметър по-малки, т.е. това е 12,5 на 15,5, а това е 15 на 12. Така, сега ще продължим с рязането. Всъщност ние трябва да срежем цялата тази предна част на картичката и да изрежем прозорчето. Сега, ако шаблоните ви не са твърде детални, т.е. не си изберете прозорче, което е твърде детално, може цялото това рязане да го направите на една стъпка, но тъй като все пак аз имам доста пластове картон, за да не рискувам, ще го направя на две стъпки. Първо ще изрежа предния панел и след това ще изрежа и основата за картичката. Така, сега, преди да продължим, ще залепя тези две части, защото няма смисъл те да са ми отделни. Това само ще ми създаде проблеми за по-натам. Така, сложих малко анита и сега просто ще залепя двете парчета заедно, като отново казвам, ако ползвате по-дебела дизайнерска хартия, може тази стъпка да я прескочите, но аз мисля, че освен декоративно, това седи и доста по-стабилно. Така, хубаво залепяме двете части и сега ще позиционираме нашето сърце, като тъй като аз искам да има и рамка около сърцето, ще си позиционирам и тези две допълнителни шаблончета. По принцип ви трябва само това най-маничкото. Така, естествено за тази картичка може да ползвате абсолютно всякакви шаблони, които имате. Може да са етикети, може да са кръгчета. Изобщо всяко едно нещо може да се превърне в шейкър прозорче, така че проверете какви шаблони имате и ползвайте това, което имате под ръка. Като съответно, тъй като аз правя валентинка, естествено трябваше да е сърце, но ако правите картичка за детенце, може да е звездичка или пък някаква друга забавна формичка. Сега, това, което трябва да направя, след като съм си позиционирала сърцето, ще махна без да го размествам, естествено. Ще махна шаблоните, които не ми трябват и ще взема малко хартиено тиксо, за да мога да фиксирам шаблона точно там, където го искам. Съответно, като мине през машината, да не се размести. Ето така. И сега цялото това нещо ще го мина през машината. Този шаблон е стандартен тънък шаблон, затова съм сложила машината си на тап 2. Една режеща плоча. Нашето шаблонче и още една режеща плоча отгоре. И сега просто минаваме. Много внимавайте, когато махате хартиеното тиксо, въпреки че е хартиено тиксо и не лови толкова здраво, понякога хваща доста добре.
за беда и съответно може да откъсне дизайнерската ви хартия, затова бъдете много внимателни като го махате, за да няма разкъсване. Ето така. И по този начин вече имаме прозорчето, което всъщност ни е на предния панел. Сега трябва да направим същото прозорче и на основата на картичка. Сега, за да направите прозорчето на основата, трябва да позиционирате много добре предния панел, така че да знаете къде точно да направите това прозорче. Най-лесният начин да направите това, тъй като все пак тук всичко се мести и няма да можете да сложите шаблона по този начин, тъй като всичко ще ви се премести, най-лесният начин е да вземете празното сърце и всъщност да сложите него. Сега, най-добре ще да е, ако имах малко неперманентно лепило, но тъй като нямам, ще ползвам малко анита, ама наистина съвсем маничко. Ще си позиционирам панелчето точно там, където трябва да бъде добре центрирано и изобщо всичко красиво изглеждащо, и ще върна всъщност изрязаното сърце на мястото му. Ето така. Сега ще махна панела. Много бързичко ще сложа шаблона отгоре. Иначе би трябвало да си влезе идеално. Добре. И ще му сложа съответно отново хартиено чиксо, за да го фиксира. Ето така. Вече като е фиксирано, махам сърцето. Така, тук ми остана малко следа от лепило, но няма да се притеснявам, тъй като това няма да го ползвам съответно. Не е чак толкова страшно. И цялото това нещо ще мине през сега. Тук не е толкова фатално, дори да ви остане лепенка, тъй като всичкото това ще се скрие от предния панел. Но все пак аз гледам всичко да махна. Ето така. Да сложим и панела, да видим дали съвпадат. Съвпадат чудесно. Идеално. Ето виждате, вече имаме всъщност едно прозорче през цялата предна част на нашата картичка. Сега трябва да го направим шейкър. За тази цел ще ни трябва малко ацетатен лист. Ацетатен лист реално може да намерите в всяка по-голяма книжарница. Просто попитайте за корици за опаковане, тъй като това... корици за подвързване, извинявам се, не за опаковане, за подвързване, тъй като това всъщност са, се ползват като предна корица, когато се подвързват с спирали, различни документи и проекти. Всъщност се продават в пакети и на повечето места ги знаят по този начин, но реално това си е ацетатен лист. Сега, ще ни трябват две парчета, които са приблизително с размера на прозорчето, малко по-големи. Тоест, ако това ни е прозорчето, ацетатният ни лист трябва да е една идея по-голям, за да може да се захване. Горе-долу нещо ето такова. Сега малко трудно мога да ви го покажа, тъй като не се вижда. Може би отзад ще си личи по-добре. Да, ето така. Тоест да има една идея рамка около сърцето, за да може хубаво да се захване ацетатният лист. И същото нещо правим два пъти, тъй като ние всъщност искаме цялото ни прозорче да се вижда. Ако искате да има само шейкър елемент, т.е. тук да няма прозорче, няма да изрязвате основата на картичката и съответно ще ползвате само един ацетатен лист. Сега, от тук насетне продължаваме като залепим първият ацетатен лист на основата на картичката. Сега, най-лесният начин да се лепят ацетатни листа е с двойно лепяща лента или ролер, който аз първо трябва да видя къде точно съм си оставила ролера.
Добре, открихме ролера. Малкото Ели пак ми помага. Съответно ми прибира на най-интересни места материалите. Съответно ми отнема известно време да ги намеря. Да, всъщност ролера ще сложа навсякъде около сърцето. Лента, за да може да се захване този ацетатен лист. По принцип ацетатните листа се хващат най-лесно или с такъв тип ролер, или с двойно лепяща лента. Сега ще си го позиционирам. Ето така. И го залепям. Не се старайте да е прекрасно, тъй като всичкото това ще се скрие. Няма нужда да се притеснява, че сега изглежда грозно и навсякъде му личи лепилото. Не знам дали изобщо се вижда лепилото, но аз го виждам и знам, че е там. Същата процедура ще направим и с другото сърце, т.е. пак слагаме навсякъде. Така, както бях тръгнала да казвам, трябва да направим същата процедура и на предния панел, като всъщност отново ще направя същото нещо, просто слагам от всички страни от ролера, за да захвана ацетатния лист. Ето така. Сега ще си вземем и ацетатния лист. И го... Айде, слагай. Слагам го. Моята малка помощничка е тук. Да не се чудите, ако видите случайно едни дребни кръчета в кадър. Ето така. Съответно, вече имаме едно чудесно начало за нашата шейкър картичка.